Какво стана, нещастни цяни? И добре дошли в още едно видео на 60 секунди. Ако се чуи защо наричам нещастни цяни, то е защото ме гледате и защото в миналото видео обещах, че вече ще наричам нещастни цяни. Не че нещо, просто ме гледате. Говоря, че сте нещастници. Ще трябва да гледате мен, но трябва да спра да се обяснявам. И в нещо видео казваме да на всичко. Абсолютно всичко. Така че, нека влизаме в видеото. Ще играем като тет, пак на мидъл. Medium, да. Между другото, нали, викам си, брат, сега ще трябва, брат, представям си да искат да ни оберат и аз просто трябва да кажа да. Окей, започвам с тими и метки, да. Опа, what the fuck. Опа. Гледайте. Спамя го буквално да го взема и не ми дава. Патрони... Нищо не се взема. Ало? Взема от това. Куфър. Не знам, куфър ми ще ме заслужава. Ало? Магия? Опа, мали, гледай, 360 как съм направил. Да играш на телефон просто е чисто чит кол, бе. Окей. Добре, видяхме ли Меджин? Стай Меджин. Сега взема ми това контрол. Но ми трябва много вода. О, не, трябва просто сега водата. Водата, батка, водата. Водата, децата, гледни. Опа, и да, мара. Не да пишем нещо. И тази пушка. Добре. Окей. Там 3 води имам. Чайва ще да. Имам храна. Трябва да казвам да на всичко. Имам скоро защита. Имам пушка, брадва, храна. Боже господи. Имам... О, не, аз мисля, че ще... не, имам бойскаут. Карта нямам. Мисля, че имам маска. Имам first aid kit. Но нямам радио. Трябва да намерим радио, за да може да... И може долу да е радиото. Нещо да е долу, надявам се. Нещо за нещо... Дай ми радио и да вода долу. Където бандата. Неп, долу има патрони. Върши работа. Добре, не се няма нищо. Казваме да обаче на всичко. Добре, нека да бързо джупваме във второто. Втората пътя. Добре. За сега добра стратегия някаква много... да, определено ще вземе. Трябва да кажем да. Трябва да поговорим с него, защото не е казал нищо, това не е странно. Ще кажем да, естествено. Не говорим с него. Защото много ни интересува. Въобще е добре, вижте тази филма. Това изглежда на човек, който въобще му пука, че има деца. Въобще, че и пука, че има съпруг. Не. Да, говори сме сега. Някой гладен, жаден. Всички ли са жаден? Да, познам. Кой да отида вън? Бате, че е Тим. Газ маска му дам. Айде, газ маска. Имаме карта, бе! Взел съм. Сега го забравя. Добре, хубаво ми трябват други неща за това. Вече го пратихме на експедиция. Добре. Interior decoration има някаква такова. Някаква врата. Нека видим кой има зад нея. Ще вземем флашлайта. И кой има? Да, нищо няма. Просто сме се стабили времето. Добре, някакви... Да, тя някакви мутирали животни. Ще ги убием с брадата. Добре, ден 6. Тими все още го няма, а ние го пратихме на ден 2. Трябва до ден 9 се върнем, че ще е дълго. Добре.
Spider seem to be operating under the obsession of the house. Right to the shelter. Да. Убивай ги. С това. Книгата. Бойскаута. Виж, че го сега... не го изгубихме, окей. Това е добре. Плюс една вода даже. Браво, бе. Сега всички брата са жадни. Защо е дал всичко на тази? Те добре, те просто се тът. Не мога нищо направя, не мога да говоря с милитарито, защото нямам радар. Това е радио. Ignore some please, да, не ме интересува. Аджей трябва да видят, може да го не, пича по-нощно. Да почнем да explore everything, окей, мисля, че трябва да намерим храна за тухлата или нещо да изкочи и нещо не направи. Не, няма го Тими. Бате, Тими. Добре, храна ме е хубаво. Окей, Тими. Добре, намерихме нещо да го отвориме. Като ни е сутринта, като сме закусвали сме намерили. Какво съм отворил? Една сма. Чай, аз мисля, че съм намерил много. Ма къде е Тими, човек? Тими, къде си, бе? Да. Ще започна да се наводнява, вземам си картата, никак ще назбак. Тими се върна най-накрая, човек, мисли, че е мъртъв. Пич. Горкичка не е играл достатъчно Майнкрафт. Добре, върна мапа. Донесе радио, браво, бе! Но без вода. Давай, ще излизат всички. Да пробваме съм Окей, за да не станем болни, ще вземем маската и ще се редуваме и ще учим с така. Защото не искам да станам болни. Да, добре маската. Окей, човек, който мисля да изпратя, ще види something. Джейн, добре. Водата става по-точно, става ниска. Окей, тек маска. Взимай пак маска. Не, маската обаче може да трябва. Не нещо. Имам пушка, това да това. Добре, взимай. Базата взимай. Няма ми трябва. Благодаря. Тръгвай максотка. Не им трябва вече. Ден 13. Family to McDoodle или каквото там. Dehydration и Hungry. Пич, ти не донес почти нищо. Не донесе баяна. Ще ми минута си. Ти мълчи, не ми трябваше. Макса. Само мисля, че... някой ни звъни. Телефон. Ти ми къде си? Да, той не отчита такова. Ти ме умря. Ти ме умря малко. Тъжно. Ти ме умря. Нержи, момче, нахранихте, напоихте, някак са да избягаш. Ти ме умря, бе. Аре, бе. Майнкрафт детето умря, защо, бе? Защо това толкова? Той няма принцип избор да ви накара да е. Чакай. Окей, мисля, че не трябва да ги обирам, за да мога да изпълним този квест с Further West End. Ден 16. Окей. Направихме контакт! Military is out there! Идват за нас! W! Идват за нас, бате, идват!
A few more hours coughing and get used to it. Окей, ще спомням честно, бойскаута мисля, че. Не, може и други неща. Ще спомням фенерче. Не е много нужно. Може да не се щупи, може да се щупи. Не се щупи, окей? Mary Jane was injured. Добре, не, всъщност това да го чакам. Долора се. Добре. Да, това е. Wait for it. Да, окей, да, трябва да речем. Да, трябва видим. Yes, дет се върна. Болен ли си? Ако е болен, върху него ще изпълня. А, не! Мале, дет, the fuck? The way was scared the stuff room. А, не, това от сите. Мале, да, печеля. И разсваш. Толкова спечех. GG. Някой остане. Имам оръжие за отбрана. Брат, сега ако ме накарат, ще наказвам се. GG, готов. Имам достатъчно храна да оцелеем за много дълго време. Вода имаме достатъчно. Докато да е милитарито, ние сме тук само карти не трябва за... Или бълската, пак слуша. Те кладем. Кой отиде навънка? Тет може ли пак да го пуса? Тет Макс отиде пак с братвата. Без това няма нужда да учата храна. Сега мога и да го заловят обаче. Ами, те заловят се там. Давай, отиде да търсиш. Ден 20. Окей, за ден 20 бата гледайте какъв късмет се кара. Гледайте колко много храна и вода. Добре. Ай, хънгри. Ти просто хънгри само. Добре, някой иска. Окей, най-много храна ще дам. Брат, не за... Храна бих... Какво беше това? Това ме плаши малко. Окей, ние сме толкова щедри, нали? Has drink sometimes. Долу се гледа. Добре, някакви звукове под нас. Окей, отивам с почването. Кой хърка е, човек? Постижение! Я? No stone unturned. First aid долу. Ако станало нещо, имам first aid. We found treasure down there. Pills, bottle of medical. Мале бале. Не казвам, да, вата не е било. Окей, взимам с пушката мале баг. Пау, майко, пау. Пау, малко. Даже не щупих пушката мале, аз съм crazy. Ако XL rifle was more than enough to scare away, не съм скоро добре. Mary Jane е жадна. Двете не са жадни. Не добре са. Само Mary Jane. Да, боже съм. Сега ще взема оня. Как се казваше? Котка. Шариков. Окей, да. Остава хънгри си. Добре, и пак храна. Споделяме храната си. Бате, почвам ме е страх, къде е те? 5 дена минаха и той още го няма. Това ме плаши. Може да не пише, че е малко, но не знам. Окей, я вече понесите. Да, помагам. Signal your post with a flashlight. Да. Yes, сега ще стигнал на къде съм с флашлайта. И те се връщат, цялото семейство ще избяга освен Тими. Бат, гадно ми, Тими го няма. Защо пуснах Тими да ходи там? Бях дължа. И карти имам, и катинар, и вода. Мале хора. Да. Давайте. Ти си го заслужаваш. Заслужаваш, ти дам каквото си искаш. Трябва да се пуснем. Expedition Strange Vehicle. Отивам с пушката бата.
Мале, стрелях, някой има вътре май. Някой ранен, мисля, че не. Да, пияда прочетем кой има. We stormed the local decoration store, shouting battle cries and shooting love at least. Rifle jam for American flags and banners. Намерили сме някакви такива банери тъпки. Я да ви? Охо, мале, пук съм го отключил това. Това е W. Окей, това е Мерджин, добре. Кой да Мерджин, маса? Хеп да пускам с бабата. А, не. А, с бабата, да. Кой ще стане? Кой ще не случи, бе? Где е с бабата, Макс? 28 ден. 28 ден и обаче милите, това ще го чакаме. Добре, айде отиваме да видим адреса. Всяко бат ни ръна, окей. Ден 29. Шариков го няма. Шариков! Къде си? We got new fluffy friends, strawberries, get greedy size and be looking for it, occasionally. Някакъв стар човек, който го обича наистина. И да. Хора, не, наистина, пишете ми долу в коментарите какво да fuck е Фаджи или каквото там, да, нещо. Бъпса не е смешно. Добре, ден 30. Нещо от радиото чувам. Надявам се да е сигнал за най-накрая ни спасат. Защото това от колко време брат ми го поставя, че ще ни спасат, но още не са ни спасили. Добре, да си дам радио. Да, много добър трейд. Че аз сега да да. Май. Сега, без искам. Хангри. Хуша голоца, Макса. Стрейта, брат, жената. Колко се върна? Шариков! Какво правиш такова, маняк? О, намех шашки, ама. Шариков! Какво да фак правиш такова, маняк? Ти не беше ли пред това пич? We have fallen my plus, top 2 to explain. Шариков бакин. Share tradition, we know exactly. Sure, не сме сигурни, нали? Да. Добре, по-сигурно надежда. О, да. Бе, нека разберем какво става с радиото, бате. Къде е това ми? Накрая Мери Джейн се върна. Забравя въобще, че Мери Джейн е аут. Ехей. Брат, скажи, ще кажеш, че съм изстрел мод, бе. Ехей, още една пушка. Търси, ти. Бате, браво и ага, откъде се правиш Шрек. Окей, да видим. Кой има там, да видим. Ден 34 някой излезе. Или влезе. Или? Да, върна се някой. О, какво сме взели? We followed the wire outside the house. Нищо. Окей, ама иначе това е за много яко. Още даже не знам какво да. Добре. Добре, качалото. И сам хангър, окей. Пак с балбата. Бате, не ми кажа, че сега ще ни рискуваме без теб. Да, с балбата, но... Не мога и не мога да намеря това на това милитари. Мисля, че до ден 40 би трябвало да се върна. Моля това. Made for safety to the twin. Не. Няма как бак. Нали трябва, не може, защото го няма. Някой направи. Ако век, нали трябва, и без това трябва, и чак. Не, че, не, нямаш.
Абе, бате, защо? Добре, защо всяка пушка на ми сменята не е готино с това да се избирам? Слушай се, това е само. Wait и... сега. Добре. Само О, искат Шариков. Да, ние сме длъжни и те сега ще вземат Шариков. Защото те някакъв тая алиенс или нещо, което така мислят нещо. Не взех Шариков, какво стана тук? Гебрифри... Да, мисля, че Шариков е... това, руски агент. Добре, викали, не се правиш, викам да ме... Опитам да се... О, не! Хотим да ограбим децата и учителката. Мамка му! Мамка му, ние сме огромни всъщност. We have some kind of alarm system. The shelter Значи ние като сме учили, там имало аларма и са ни изкочили и са ни нападнали, нали? Джъмпнали са. Okay, where's that one surprise like this? Man on the other side don't know he's willing to... Добре, ще им даде едно такова... Wait... О, не, donate for... Да, няма такова проблем това. Окей, ще дам патрон. Не мисля, че ще ми трябва. Ден 39. О, радиото най-накрая. Боже господи. Имам карта, имам всичко на молата. Просто... Дай да отида там, където сме. Need soldiers. Да сме patient. Добре, окей. Не беше масата тези не добро. Не го почет просто. Дома трябва да сме търпеливи. Чай, трябва да проча посадка. Also the canisters were placed back home. Окей. Трябва да чакаме да Башан да се върне, защото иначе бата е... Как ще минем без Башан? Как обясним? О, не! Кой излезе с тука, бата? Не, бата ми ще сгубих. Дент. Не очаквам, окей. Чудо ли като се обвинява, това не е добре. Не, той майка и дъщеря ми. Да. Not good. Окей, трябва да видим. Да, видим. Бащата се мърда най-накрая. Къде си била, маняк? О, вече знаем. Какво си правил. 2 води, 2 храни и бразата ни вече няма, но обаче се връща с това, което искахме. Не, също не искали, защото сме достатъчно богати, ама... Не. Окей, пак не е да ще дадем храната ни е, нали, не е повече лимитът. Тет е болен, това не е въобще добре. Минус една вода, кенспер, кой да излезе? Питаш ме? Дай Долорес. С маската Долорес да смака. Ден 44. Долорес тръгна някъде, нали с маската. И търси такива. Главно ни намери, нали. Това, което търси не е широтайнес, нито шейве му. Баб иска да шейвне? Сериозно, затова искаш да не използва брадата? Не. Той без това, нали, не мога такова. Окей. Тет е гладен. Оу, така обаче да.
Няколчко. Иска трейд. Май трейд. О, чакай, че мисля, че съм ограбил. Ограбил. И на страх. Много изток. Търс, окей. Не! Върна са. Търс. Окей. Лестинг, да, вим. Кой иска? Радиото! Моля те, милитари тъпанар. Моля те, милитари тъпчо. Брат, мери, ало. Detours will reach and dice, man. And the reason they grabbed a few things and left. Мапа ни и бойскат. Бате, как ще ни вземеш? А добре сега ние как трябва бат да се отървем от тук? С карти ли? Сега как въобще да вход би трябвало? Добре, Мери Долорес се върна, да? И мисля, че тя е болна и напълни бещата. Я? Без маска сме, но 2 води. Само 2 води. Валик. Само 2 сме. We should go outside. Мисля, че не е добре да излезе тая. Мерджин. Къде е Мерджин? Не ми кажа, че избягам. Тук няма смисъл. Не ли охрана? Ден 49. Аре, Долорес. Ден 50. Кога ще се върне един човек? Добре. Поне един човек се върне. Тедис Хангъри, Долорес. Аре, човек. Със всякакви тъпти иска да учи... не, тя май се разболя. Не се. Окей. Аре, че не сик, окей. Meeting with the military. Wait for that, човек. Това се че близко. Никога enough to... Бате... Мери Джейн се върна, мале! Мери Джейн! Къде беше, бе, маняк? Мале... Търсти. Трябва пак не се да излезе. Something missing, let's see, home checks, пак не кашля, мамка му. Добре, кой да изпратим? Мери Джейн, мисля. Махна, защото искам Тед да е с нас, когато си тръгваме. Просто харесвам много Тед. Тед много ма кефи. Пича е готин пич. Тед е готин, така че... Какво знам въобще с себе си? Нищо. Тръгвай. Мутирай. Ден 54. И бат, ние няма скоро да умрем. Мисля, Тед може би, да. Иначе скоро да умрем, аз не виждам. Добре, кой да отиде? Да. Долорес. Давай. Колко стана? О, бойскаут. Но им трябва карта, за да ни локейтнат. Люблю се това да ни... Геймър. Окей, може да сме играем на чешки или карти. Да. Мисля, че тия бейсболни карти си нямам идея на какво сме да тя е горна. Аре, човек. Колект. Добре. Плоден. От кое по-точно? Водата. Водата ли да знам?
водата се дам. О, това въобще не е добре. Взехме 4 води, човек. Поне си изпълнихме сиката. Взехаме 4 води. Надявам се, ако сега да не е сико... да е... Какво? Окей! I'll wait further instructions from the secret agents. Аха. Gang of firefighters outside of the west. Аха, ей са, бум-бум по вашите глави. Да чибат тук няма. Само да ми джемне пак. Джемна ме. Фак. Но поне успях да ги разкарам. Окей, мап си взех. Търси мамка му. Търси мамка му. И трябва сега... О, да. Mary Jane? Oh no! Wait, what? What is this scam? There are not real doctors. 2 бутилки вода. Аз мисля как това с доктор помощта. Ще ми изпитам това. Не е пак я не помощ. Да, трябва обаче някой да страна плаща. Аре, човек. Диент, най-накрая. Спасиха ли ни? Спасиха ни! Айде, rescue time! За първи път това го пускам. Yes, мен също, бате. Аре, 2 постижения наведнъж. Спасиха ни! Айде! Успях да послужа за първи път, като казвам да на абсолютно всичко. Да влизат, да ходим ние. WDK. 59 дена. Yay! You survived! I survived! 7 от 7 successful. W хора. W 61 оцеляване. Благодаря хора, че гледахте и ще се видим в следващия епизод, където може би пак ще играем 10 секунди. Може да играем каквото и да е. Пръснете атака камбана, споделете видеото, ако ви е харесало и не забравяйте да лайкнете на нещастници такива. Така че нещастници, радваме, ще се видим в следващото видео. И до нови срещи!